Здравейте! Какво може да откриете в биоенергиен център Заряд? Биорезонансна диагностика с Life Expert 3. Това е един бърз, лесен и неинвазивен метод за установяване на отклонения в функциите на различни органи и системи. Всички продукти с ГАНС наночастици на бранда Заряд, консултация относно тяхното приложение и действие, биоенергиен квантов хармонизатор, който подпомага общото укрепване на организма и създаването на благоприятна среда за възстановяване и баланс. Може да ни откриете в град Пловдив, търговски център Гранд, етаж 3, биоенергиен център Заряд, или на телефон 0876 204 244. Бъдете здрави!